Беше битка на терена, аз съм добре въпреки травмата, но това не е важното. Имахме добри моменти, но сега трябва да изправим глава и да продължим да гледаме към следващия матч. Той е толкова голям, колкото този. Беше тежка загуба миналата седмица, всичко е въпрос на мотивация. Каквото и да говорим, загубихме. Имаме още един матч с ЦСКА, надяваме се да се реваншираме. Мисля, че Иван Андонов е силно момче и ще продължи да се развива. Не беше негова грешка.